Здравейте хора, сега ще ви покажа трите най-добри клипчета на Peppy Z Hicks The Best Gaming. Така че пригответе се да ги видите и не забравяйте да лайкнете видеото. Здравейте на всички, аз съм Пепи и днеска ще ви покажа как да си направите такава TNT стрелвачка. Само че тук трябва да има такова и червен камък трябва да сложите. И така да започваме изстрелвачката. Така сега трябва да направите така. Така, тук не трябва да има камък. Или ако искате може, ама първо трябва да е така. Ето. И тук трябва да сложите по средата. Сега тук ви трябва такова. Айде се бе, мълчи. Това не е там, това е нещо такова. Да, нещо такова. Аз не се искам да задане, не знам. Ясно, на май седмо. Сега трябва да бухнем там стената. Мрете мърши. Така. Добре, сега трябва да направим. Така сега трябва да извадим. Тия пушки са най-яките. Те без това. Дай безкрайни животи и никога да не ме гони полиция. Той му изхвърна главата и той има. Той има